Куба и нашата икономика са жертва на една блокада, наложена от Съединените щати, която продължава повече от 60 години и през последните години се засили. Това заяви посланикът на Куба в България Мариета Гарсия Хордан на пресконференция в Съюза на българските журналисти в София, озаглавена актуално от Острова на свободата. Срещата с нея е част от годишната програма на Съюза на българските журналисти за срещи с дипломати, акредитирани у нас. Los cubanos queremos a Bulgaria y sentimos que los búlgaros nos quieren mucho a nosotros. Ние кубинците обичаме България и чувстваме, усещаме как българите обичат кубинците. Y es una base muy... И съществуват условия, имаме възможности да продължаваме и да засилваме това приятелство, защото има възможности това да се осъществи. На 14 октомври се отбелязаха 64 години от установяването на приятелските връзки между Куба и България. Porque ustedes conocen que Вие знаете, и la economía sobre todo está afectada. Куба и преди всичко нашата икономика е жертва на por un bloqueo que ya tiene más de 62 años. Една блокада, която продължава вече повече от 60 години. Impuesto por Estados Unidos. И тази блокада е наложена от Съединените щати. Recrudecido en los últimos años. И през последните години тя се засили още повече, се ужесточи, както con казва. Con más de 240 medidas adicionales. 240. 40. Ужесточи се с повече от 240 мерки. Mañana, 29 de octubre, утре на 29 октомври en la Asamblea General de las Naciones Unidas, в Генералната асамблея на Обединените нации се презентará por 32 ocasión, o sea, el número 32. За 32-ри път ще бъде представена la resolución que Cuba presenta en Naciones Unidas contra el bloqueo. Резолюцията, която Куба представя на Обединените нации против блокадата. Es una resolución que cada año va recibiendo el apoyo. Резолюция, която всяка година получава все повече подкрепа de la comunidad internacional, от международните организации. El año pasado la resolución recibió el apoyo de 187 países. Миналата година 182 страни подкрепиха нашата резолюция. Realmente solo votaron en contra против гласуваха Estados Unidos e Israel. Само Израел и Съединените щати. Mañana утре се презента la resolución y se abre el debate. Се представя резолюцията и започва дебата. En este debate las delegaciones expresan su posición, ще изразят своята позиция con respecto a esta política y a este daño que causa a la economía y a la sociedad cubana. На тази политика и на вредите, която тя причинява на кубинската страна, на кубинското общество. El día 30 а на 30 се реализира la votación de la resolución. Ще бъде гласуването на резолюцията, donde esperamos tener un resultado similar. Където очакваме да имаме един добър резултат.